Здравейте, аз съм Тея и дарявам своите резюмки за благотворителната изложба Базар за децата от училището по изкуства и занаяти Димитър Екимов в село Русалия. Пожелавам им да бъдат здрави и да сбъдват мечтите си. Тайната на Великата гора и прекрасната река всеки иска да познае. Какво се крие в дълбочината на гората, можем само да подозираме. Арин Салиев, 6 клас.